направено за спасителна дейност. Използва се при трудно достъпни местности. Използваме го за пострадали хора и граждани. В зимно време му се махат гумите, слагат му се тракове, използва се пак за трудни достъпни места. Хора, които се нуждаят от помощ на хемодиализа, някъде закъсали бедстващи хора в Балкана, в планината. И е проходимо навсякъде. Сам може да се тегли платформата, която е тук. Отделно има и ремарке, което е направено, пригодено като носилка на принцип на шейна. Закача се отзади с лекар, тук примерно качен, отива се до място. Имаше инцидент с чупен крак тук на периферикон жена, която нямаше точно как да се качи догоре. До самия вход на периферикон, това стръмното нагорнище, където е, АТВ-то се качи до там, взимахме пострадалата и свалихме долу. Давай! Получава сигнал на 112, праща се на спасителна дейност ОПВЗ на Кърджали и съответно командира на екипа тръгва с целия екип, независимо къде е, отиват до място, оказват помощ на граждани. Един път имаше сигнал за извън града, значи имаше някакви бедстващи надолу към от Хармония нататък, макар че е друга област. Обаче там изглеждаме от снега от престите и не се наложи да тръгваме, иначе бяхме подготвени и вечерта трябваше да тръгнем там. Да, много е хубаво. Децата опита да зная как спасителите работят тук, нали? Запазят нас. Това е хубаво неща, много се радвам. Те всичко опитаха се накаси нагоре и те тръгнахме на тази камионече и сега опитам да пуска водата, нали хубаво? Там пръска много вода и трябва да го държите здраво и ще изскочи. Защо господин трябва да пръска вода? Защото за огън се, нали? Когато има огън, хората може да умря, нали?